Здравейте! Казвам се Николай Корчев и съм танцор и хореограф, основател на фолклорен колектив Плетеница в град Велико Търново и съдържател на 2 зали за активен спорт, движение, групови тренировки. Аз съм един млад човек, който е избрал да се занимава с народни танци. Създаването на общности се оказа нещо, в което съм силен. А в една такава общност участват много различни хора и затова сложихме името на нашата школа да бъде Плетеница. Различните хора с различните професии, събрани на едно място, оплетени по един начин, създаваме нещо красиво заедно. Народните танци за мен са моя спорт. Аз танцувам 40 часа седмично. Изграждаме нашата репетиция, ние наричаме нашата тренировка репетиция, по абсолютно начина на един спорт. Ние загряваме в началото, след което учим нещо ново. След това се хващаме за ръце. Тук е този момент за активността, в който се хващаме за ръце. Тази енергия, която обменяме хванати за ръце, може би е най-силната. Натоварваме изключително много краката. Натоварваме корпуса. Ръцете са активна част от танцуването, защото те са винаги хванати. Тоест тук винаги имаме напрежение. Единственото нещо, което може би не натоварваме, това е съзнанието. То лети. В народните танци имаме тази прекрасна комбинация между ритъма, който върви в музиката, и движението на тялото. Тук няма недоволни. Тук няма сърдити. То за какво да се сърдиш? Идваш и разпускаш и се движим и говорим си за почивка. И ако говорим като активно за народните танци, тук идва момента, че това наистина е голяма активност, но тя дава много голяма почивка на съзнанието. И това е най-важната част в нашата активност, да накараме хората да си починат. Да си мислим само за стъпките, които трябва да правим днес. Имаме 2 стъпки с десен крак, 2 прескока и мислим само за това нещо в този 1 час. Защото ако не мислим за него, то не се получава. Младите хора са все по-нахъсани. Аз съм щастлив, защото преподавам и в училище на деца от 1 до 12 клас. И честно да си призная, по-запалените се оказват тези, които са 10, 11, 12 клас. Искам да съм близо до тези деца и да им покажа, че има алтернатива, че има начин нещата да се случват, че няма нужда да бъдем нон-стоп жертви на живота и да сме сърдити от това, че нещата не се случват. Младите хора също така е много по-лесно да ги запалим по нещо, отколкото да запалим един по-възрастен човек с предразсъдъците в главата си.